Здравейте! Здравейте! Започваме! На изборче началото полагаме, минути предстои да отброяваме. Знаете, само с 30 разполагаме. И така, да не отлагаме. Време е за първото изпълнение. Вижте днешното ни музикално въведение. Отдолу иде сламена кола, ти еньо факал, еньо син бел бюл, ти радо, ти танка фиданко. Чекой ми води сламена кола, ти еньо факал, еньо син бел бюл, ти радо, ти танка фиданко. Чекой ми води сламена кола, ти еньо вакал, еньо син бел бюл, ти радо, ти танка фиданко. Еньо ми води сламена кола, ти еньо вакал, еньо син бел бюл, ти радо, ти танка фиданко. Чекой ми седи сламена кола, ти еньо вакал, еньо син бел бюл, ти радо, ти танка фиданко. Рада ми седи сламена кола, ти еньо вакал, еньо син бел бюл, ти радо, ти танка фиданко. Че ми отиват на панаира, ти еньо вакал, еньо син бел бюл, ти радо, ти танка фиданко. Да си купува дари за сватба, ти еньо вакал, еньо син бел бюл, ти радо, ти танка фиданко. Благодаря. Нещата винаги са по-лесни, когато разполагаме с песни. Ето за това днешното ни музикално забавление ще продължи с още едно изпълнение. Ета галем ти не знаеш, ета слеш.
Всяко музикално изпълнение за всеки от нас е вдъхновение, озарение, приключение, забавление. Сега е време да покажат умение, станцово творение, децата от Нова Загора. Внимание, моля! Загадка. Без значение, дълга или кратка. За нея винаги отделяме минути. Така де, светът няма да се срути. И така, сега излизаме от света на римите, за да навлезем в този на загадките. Ето какво предстои да направим в рубриката Загадка. Първо ще ви припомним въпроса от март,
След това ще ви съобщим верния отговор. После ще видите на екрана изписани имената на тримата, които ще наградим за верен отговор. Ще отделим минута и за новия априлски въпрос. Сега нека да си припомним каква беше мартенската загадка. Вървял Илия към село Бързия. Насреща му три хубавици. Всяка носи по три кошници. Във всяка кошница по три рози. Колко рози общо ще занесат хубавиците в село Бързия? И така, колко общо рози ще занесат хубавиците в село Бързия? Верният отговор е 0. 0, защото хубавиците ночуват в село Бързия, а се връщат оттам. Сега нека да видим кои трима от нашите зрители ще получат DVD за верен отговор на мартенската загадка. DVD за верен отговор на загадката от месец март 2017 година ще получат Павел Костадинов, град Вълчи дол, Ралица Росенова, град Вълчи дол, Маринела Манолова, град Монтана. Честито на Павел, Ралица и Маринела! Сега е време да ви представим новата загадка. Представяме ви я. Попитали Петко на колко години е, а той отговорил. Татко е на 42 години, т.е. 2 години по-голям от мама. Мама е с 2 пъти повече години от мен и брат ми заедно. Но все пак аз съм с цели 2 години по-голям от брат ми. На колко години е Петко? На колко години е Петко? Адресът ни за отговори е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонният номер е 062-62-34-64. Запишете си интернет адреса ни изворчето@abv.bg. Крайният срок е до края на април, 30 април. Нито ден повече, бъдете внимателни! Thank you.
Пъди обещахме продължение на материала за Валентин Тодоров от Средно училище Емилиан Станев в Велико Търново. Той е първият българин и единствен за сега горд притежател на акордеон Кравцов. В миналия брой на Изворче ви показахме кадри с пристигането, разопаковането и първите проби на акордеона, създаден по системата на руският професор Николай Кравцов. Запознахме ви с малкия акордеонист Валентин Тодоров и неговия учител Станимир Демирев. Днес ще заучим кадрите, направени в училището на Валентин. Само седмица по-късно, когато той вече свири свободно на новия си акордеон. Валю. Здравейте! Днес нашият екип е тук, за да заснемем и да те чуем как свириш на новия си акордеон. Само преди седмица той пристигна в България и ти стана първия собственик точно на такъв акордеон в България. Трудно ли, лесно ли, как минаха тези дни за теб, в които трябваше да се адаптираш към новия инструмент? Не беше много трудно. Тези дни ми се сториха много приятни и интересни. Защо? Защото е нещо ново и много искам да се науча на него. Кои произведения ще извириш? Рок, Пролет и Абрикол. Thank you.
по-различното? С какво трябваше да свикнеш? Най-много с клавиатурата и с тежеста на акордеона. Как твоите приятели и съученици реагираха на акордеона? Изненадано, любопитно, учудено. А родителите в семейството? Ами, някои знаят, други не. Иначе майка ми много се зарадва. Третото изпълнение, което ще заснемем тук в Средно училище Емилиан Станев, ще бъде в изпълнение на няколко малки музиканта. Затова преди да го чуем, нека да се запознаем с вас. Как се казваш ти? На колко години си? Тихомир Денчев, на 12 години. А от кога се занимаваш с музика? С музика се занимавам от първи клас, като от 3 години с акордеон. Как избра този инструмент? Защо реши да свириш именно на акордеон? Защото в къщи имаме много такива акордеони. Баща ми е свирил на акордеон и той ми помага. Трудно или лесно се свири на акордеон? В началото е трудно, докато свикнеш, но после е много лесно. Кое е основното качество, което трябва да има един млад музикант, за да успява да свири добре? Трябва да има слух и усет за нотите. Как се казвате? Лъчезар Симеонов. Данислав Борисов. На колко години сте? На 12. И аз съм на 12. Защо сте в това училище? Как се случи така, че постъпихте именно тук? Много ми харесва да свирим на музикални инструменти. Ами аз записах, защото майка ми каза, че това училище е много хубаво и аз от втори клас почнах да свирим синтезатор и главно заради музиката се записах тук. Кой е учителя, при който репетирате? Господин Станимир Демирев. Разкажете ни как протичат репетициите, да кажем първо, колко пъти седмично? Ние по принцип с групата имаме по един час седмично, обаче имаме всеки ден по единично да свирим. Всеки упражнява неговата партия? Да. Да. Имате ли вече изградена представа? Ще се развивате ли в тази посока? Докъде стигат мечтите ви? Ами да, в тази посока ще вървим. Да, аз също ще продължа с музиката.
Наближаваме финала и това е неизбежно. Знаете, времето не е безбрежно. 30 минути отлетяха като миг. Не можеш да ги стигнеш дори и с вик. Накрая ще бъдат в Рими и финалните ни реплики любими. Довиждане и до скоро. Когато ще се видим отново. Чао, чао!